Слава на Господа! Слава на Господа! Може да имаме цялата слава за Господа! Той заслужава мощно, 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 мощно! Днеска шестия ден, не ли така? Днеска шестия ден! Шестия ден! Господ сътвори небето и земята за пет дни! Амин! Бог видя всичко добро и небето направи, добро беше, казва. И земята направи, каза, добро нещо е. Слънцето направи, добро нещо е. Всичко направи, каза, добро нещо. И на шестия ден какво направи Господ? Сътвори човека. Знаете ли какво означава на шестия ден да сътвори човека? Вижте, всичко беше добро. Цялото земно кълбо беше добро. И вижте, Господ сътвори небе, и морето, и земята. В морето рибите, във въздуха птиците. И трябваше някой да ги командва. И знаете ли, трябваше някой да ги командва. И Бог сътвори човека на шестия ден като венец върху цялото земно кълбо. И ние сме венец върху цялото земно кълбо. Амин! Затова ви имате сила и власт. Затова Господ Исус Христос постави помощник. Чувате ли, тук ли сте? Помощник, и Той е Святия Дух. Колко души вярвате, че Святия Дух живее в тебе? Затова Господ ни е създал по Неговия образ и подобие. Образът сме ние, но ние трябва да се променим характера, да бъдем като Христос. Амин! Господ Исус Христос да бъде тебе благослови. Боже, издигам това събрание тази вечер и те моля, святи, всемогъщи, праведен Исус Христос, остави Святия Дух да вземе централно място, Господи, номер едно, да не води, да не ръководи. Изпълни всички братия, всички сестри, всички деца, всички времени, всички възрастни, всички довици. Благославяй ги, Господи! Аз те моля, святи, всемогъщи, Духът ти, Святия Дух, да изпълни всеки един човек, Господи, всяка една душа. И те моля, Господи, изпълни ги с вас. Изпълни ги, Господи, с молитва. Изпълни ги с тебе, Господи, да познаят, че ти си Господ. Ти, Господи, ти изпълваше Петър и той минаваше и чрез молите хората беха изцелени. Аз те моля, Господи, изпълвай всичките. Откъде минават? Да станат чудеса и знамения. И всички казват? Амин. Аз те хваля твоето име. Ще издигам твоето име. Аз те хваля твоето име. Нека братята пастори да ще станем отпред. И моля всички онези да бъдат отзад. Алелуя. Твоя Иешуа, Иешуа.
Iisus, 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 Iis
Amin. Amin. Ние викаме към Тебе, небесата разказа за Твоята слава и простора
известява делото на ръцете ти. Истигаме те, царю, и ние декларираме, че нито едно родено няма да отиде в ада, нито един, който вярва в тебе. Днес прокламираме, че ромският етнос е за тебе, българският етнос е за тебе. Всяка уста, която изповяда, че Исус е Господ, захвала на тебе, Татко. Покланяме ти се и ти изтигаме. Алелуя! Нека да се молим. Давай, на нашия чет. Боже, ние изповядаме изцеление в времето ни се точно сега. Както нашия брат Митко, Боже мой, нека да дойде свобода точно сега. Спомня всяка една нечиста сила в името ни Исус. Всяка една болест я заключваме в името ни Исус. Изпращаме слово изцеление в името ни Исус. Изцеление в името ни Исус. Алелуя! О, велик си, Татко! Слава на името ти, Боже мой! Боже, ние те хвалим, Татко! И ние казваме днес, че Исус Христос е Господ! Исус Христос е Господ! Исус Христос е Господар! На вашия живот! На живота на вашите семейства! И на всичко, което правите! Казвам, нека Христос управлява! Нека Христос управлява! В нашия квартал! И в нашата етност, в името на Исус. Алелуя! О, даваме слава на името ти, Татко! Бария разчия на те влага, към аз на Духу става по мене. Баро се нема. Алелуя! Братя, сестри, Господ идва! Господ идва!
Разрушавам делата на тяло в самодушното име на Исус.
Удай слава на Бога! Удай слава на Бога! Мощно! Мощно! Мощно, защото Той заслужава! Разчупвам! Господи, аз се моля за тези хора, които продават наркотици. Отвързвам всеки един демон и го запрашвам в пресата. Блокирам всяка една грешна диагноза на дявола. В името на Исус, удай слава на Бога! Удай слава на Бога! Мощно! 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 Ние прилагаме кръвта на Агнето върху нашите брати и сестри в името на Исус. Дух на рак и тумор в името на Исус. Заповядвам ти да напуснеш от квартала в мощното име на Исус. В името на Исус Христос. Аз вярвам, че мъртви ще бъдат възкръсени, докато ние минаваме. Хора, които са мъртви, ще възкръснат в името на Исус. И ще бъдат събудени в мощното име на Исус. Ние декорираме живот. Живот. Знаете ли? Искам да ти кажа. Има една история в Божието слово. Елисей! Нима нямаш грижа. Обиколиха ни. Много колесници коне. Но чуй! Господ днес ти казва. Моля те, Господи, отвори очите на моите брати и сестри. Нека да виждат, че от към нас са повече от онези, които ни обикалят, Господи. Нека да виждат, че ти си с нас, че ти си Бог. Знаете ли, че има огнени колесници на това място? Знаете ли колко ангели? Възигате ръце, святи. Нещо никога съсвети. Алелуя! Просвят отворя. Ние разрушаваме галата на тяло. Тивито ни суд. Разрушавам дух на порнография. В тивито ни Исус Христос. Разрушавам всеки един демон. Разрушавам хората, които продават наркотици. Пусвам се на един демон. В името на Исус Христос. Разрушавам. Чуй. Има рай и мият. Не допускай дявола да те завладее с пари. Чуй ме, братко и сестро. Тези, които продават. Заповядвам в името на Исус Христос. Всеки главен изпълнител да напусне. От символта му. И да ме навързва в песната. В името на Исус. Възигнете ръце святи всички към небето. Словото казва на Господа, свети, малки големи. Знаете ли, аз виждам една армия като Моисей. Нима нямаш грижа. Загиваме. Има нещо в ръката ти, братко. Имаш жезелът. Имаш жезел в ръката ти. Ние няма да победиме битката. Подеше битката и на Христос. Алилуя! Знаеш ли защо? Докато ти въздигаш ръце, Бог воюва за теб. Мусей! Защо викаш? Издигни жезела на победа! Изход 14:14 казва: Вие стойте! Аз ти воювам за теб! Удай слава на Бога! Знаете ли, че вашата молитва, вашата молитва може да направи Бог да става престо? Псалмиста казва 35. Господи, против онези, които воюват против мен, помогни ми, Господи! Оси, ти воювай! Чуй! Днес Бог ще предаде изполина в твоите ръка. Амен! Знаеш ли какво каза? Изполина почна Голия да се прави. Филипимеца подигравка с Давид. Но знаеш какво му каза Давид? Не се ми чуш товар, чуй ме. Не се ми чуш за служение, не имитирай някой брат. Да бъдеш като някой човек да имитираш как се моли или как проповядва, защото ще бъдеш като папагал. Няма да има помазание от Господа. Аз искам да бъда папагал. Папагалите са в цирковете, които имитират братя. Да бъдат, но аз искам да бъда имитатор. Чуй! Този човек иска си да прави нещо. Тогава даде му какво? Облеклото. Самуил. Саул даде облеклото и му каза, вземи оръжието ми, вземи меча, вземи всичко. Ама той му беше тежко служението. Защо? Той не е свикнал с чуждо служение, с чуж товар. Ти не се натоварва, защото искаш да имитираш мен, да се молиш като Стефан. Не може да се молиш, защото това, което Бог ти е дал в мен, е различно помазание. В пастора е различно помазание, в евангелизатора,
в проповедника, в дякона. И аз не се, стремам да кажа, че моята дарба е да бъда евангелизатор. Чуй, ако Бог те призова да бъдеш евангелизатор, бъди такъв. И знаеш какво искам да ти кажа? Въздигнете ръце всички отзад. Тогава филипинец започна да си прави подигравки. И аз виждам тук хора като Давид. Ти идваш с меч и копия срещу мен, но аз идвам в името на Бога, на войствата. Днес Бог ще предаде главата ти в ръцете ти. Ще хвърля тялото ти на влечуги и птици и зверски зверове, но аз ще хвърлям дявола в името на Исус на песата. Знаете ли защо? Защото този дух, който беше върху Давид, върху Даниил, този дух е в теб и в мен. Знаете ли, костите на Аллах са в меха, но гробът на Христос е празен! Гробът на Христос е празен! Удай слава на Бога! Удай слава на Бога! Удай слава на Бога! Удай слава на Бога! Мощно, мощно! Да бъде слава на великото ти име. Господи, благословено да бъде името ти, царе. Издигаме те, Господи. Знаете ли, в по това време, когато се превземаше един град, имаше градски порти. И когато падаха портите, това означава, че битката е спечелена. Колко от вас вярвате, че портите на дявола, над квартал факултета са съпорени? И знаете ли, че хора влизаха през тези порти и взимаха проклятие? Но днес аз казвам, че портите на дявола са паднали и живота на нашия Господ и Спасител. Аз вярвам, че Той ни е дал ключовете на благословение. Аз вярвам, че ние стъпваме като победители в името на Исус. Всички заедно да издигнем ръце и да благодарим на Господа, че Той воюва за нас. И щом Той воюва за нас, победата е 100%. Победата е 100% и ние сме от страната на победителят. Чуваме днес, извини Господа за това, че вече победата и битката е спечелена в Господа. Чуйте, ние се хвалиме с нашият жив Господ и Спасител Исус. Нека всички просто да направим една благодарствена молитва. Смиряваме се под мощната ръка на нашия Господ. Смиряваме се под Неговата ръка. Нека издигнеме заедно, заедно ръцете си. Не виждам ръцете ви горе. Господи, благодаря ти за това, че битката вече е спечелена. Благодаря ти, Господи, че главни демони, като Ахав, Езавел, дух на удумничество, дух на порнография в името на Исус, дух на пожелаване, дух на прелюбодейство, дух на наркотици и всяка една зависимост са паднали в името на Исус. Портата на Сатана на факултета е паднала и той няма власт, няма право, Господи. Благодаря ти, Господи, че ти си ни обединил, хора с различни дарби, но Господи с един дух. И затова даваме, Господи, цялата слава и цялата почет на Тебе, Господи. И взигаме присъствието Ти. Благодаря Ти, че си възстанови авторитетът на църквата. Благодаря Ти, Господи, че името Ти, Господи, стои високо над факултета. В името на Исус, в името на Исус и синовете Ти, дъщерите Ти, тази вечер Ти отдават слава за този шести ден. И аз казвам, това е ден на победа и ние ще празнуваме тази победа. Ние, Господи, ходиме, Боже, с високо вдигната глава и се наслаждаваме на това, което правиш, че Ти изливаш Твоята благодат, Господи, че изливаш плодовете на Духа Ти. Кажете заедно, любов, мир, радост, себевладение и всички плодове на Святия Дух ще живеят във факултета. Всеки човек, всяко семейство, всеки дом, всяко поколение за Господа, за Господа, цялата слава е на Бога. Ние виждаме властта на Господа върху факултета и затова, Господи, благодаря Ти. Може ли заедно да пееме тази песен? Yeah.
победа! Айде, Сауре! Изими ръцете си в знак на предаване! Когато изигаш ръката си, означава, че предаваш място да обявиме нашата победа пред врага, понеже Словото на Господа днес казва: О смърт, къде ти е победата? О смърт, къде ти е живото? О смърт,
която ти си обявил през Христос. О, смърт, къде е тази, тази победа, която ти си казал, че ще я вземеш? О, днес ти обявяваме победата, която Христос издигна още преди 2000 години. О, днес ти сме тук на това място, да ти кажем, че ние сме повече от победители. Понеже този, който е в нас, е по-силен, който е в света. Ако го вярвате, изгледайте шум тази вечер. Изгледайте шум на победа. Повече от победители! Вие сте повече от победители! О, ние издигаме снаме на победа тази вечер! Знаете ли защо? Защото е платена цена за квартал факултета! Платена цена за квартал факултета! И ако днес ти го вярваш, не ли е време да издигнеш гласът си? Понеже под този глас стои твоята победа! Под този глас стои твоята победа, която е платена цена още преди 2000 години. Халелуя! Шикатарана Исаия! Нека всички да викаме, знаете ли, когато ви издигнете гласът си, когато издигнете хвалата си, припомняте на врага, че Бог е над всичко. Ако ти днес го вярваш, издигни гласът си. Нека всички да се молим на небесни ивици. Нека всички да извикаме. Нека всички на това място да издигнеме шум. Понеже тази вечер трябва да бъде нашата хвала, бъде издигната пред Господа. Така че когато нашата хвала е издигната пред Господа, о, врагът се свива. Врагът започва да осъзнава, че това място е за Христос. Това място е за Христос. Да, всяка една крачка, която сме извървяли в квартал факултета, о, тази територия е спечелена за Христос. Нека днес го вярвате, нека всички ни издигнем глас, нека всички ни извикаме към Господа, понеже нашият вик ще бъде чут тази вечер. Искате ли всички ни извикаме за победа? Хайде, нека всички ни извикаме. Халелуя! Халелуя! Искате ли да приветстваме Святия Дух? Да бъде тук на това място. Айде всички ни извикаме. Исус! Исус! Ние сме тук заради теб. Ние сме тук, за да издигаме името на нашия Господ, на нашия цар, на нашия спасител, на нашия избавител, на този, който може, на този, който е над всичко, на този, който е преди цена за нас. О, Боже, благодарим ти, издигаме ти, Боже, отдаваме ти слава, от нашото име на Исус, от нашото име на Исус, шикатарана на Павлоше, премабра шикатарана на Павлоше. Учите, регионските стари паднаха за шум. Ако тази вечер ти не отвориш устата си, о, няма как да паднат тези стари. Но когато ти отвориш устата си, всички тези крепости, всички тези чародейства, всички тези неща, които врагът е изговорил в квартал факултета, ще паднат. Така че, нека да бъдем всички съучастници. Нека само не аз да викам, но всеки, който стои зад мен, нека да извика. Понеже, знаете ли, вашият глас е една тръба, която се надува. Вашият глас като един шапът, който извиква за победа. Така че ако го вярваш, отвори устата си тази вечер и започни да говориш. Халелуя! Ако! Ние ти благодариме, Господи! Благодарим ти за това, което правиш на квартал факултета. Благодарим ти, Господи, за този тиш, който има на съживели. Слава!
крачка, която правиме. Ние завладяваме територии за Христос. Амен. И Неговото царство се установява на земята. Амин. Така че ако го вярвате. Амен. Да. Всеки един, който прави, това ще бъде крачка на победа. Крачка на завладяване. Крачка на установяване на царството на Христос. Крачка, в която Бог ще се движи на Бето в пепа в работета. Амен. И тази вечер ще бъде отворено. И се дъжда съживление с дъж, който ще задвижва църквата. Дъж, който ще задвижва свещените синове и дъщерите по слова. Ако днес не го вярваш, издигай ръцете си. Уважаеми брати и сестри, много хора от нас вярват, че днес Бог ще даде победа. Алелуя! И нека ние с тази наша вяра, която Бог е дал на всеки един от нас, да се молиме, но преди да се молиме, шествие без покаяние няма, шествие без смирение няма, защото ако ние показваме нашето аз, Бог няма да пребивава между нас. Ако ние се смиряваме, Бог ще бъде с нас. Ето да ми кажа една библейска история. Цар Аса, който е бил реформатор на Израил, той е осъзнал и разбрал, че трябва да се смирява пред Бога. И когато събра цялото множество народ, израелтяни, той ме казал: станете да отиваме да търсиме Бог. И ако намираме Бог, Бог ще бъде с нас и ще даде победа. И този цар Аса е направил великата реформация в Израил. А аз вярвам, че реформацията ще дойде чрез вас. Чрез вашата вяра и чрез вашата молитва. Но ние трябва да бъдем смирени пред Бога. Ние трябва да кажем: не нам, Господи! Но на тебе цялата слава! Защото всеки един цар, който бе праведен пред Бога, той никога не взимаше слава за себе си, а той винаги казваше: нека славата да бъде за теб! А може ли сега и ние да кажем: Господи, цялата слава е за теб! Не да всички да кажем: цялата слава е твоята, Господи! И ние не молиме да се движиш помежду нас. Амен. Да доходе всеки един генерал. Амен. Понеже помежду нас има генерали, маршали, но има и ефрейтори. И ние като армия Христова трябва да знае. И вие войници ли сте? Амен. А вие сте призвани да бъдете победители. Амен. Да бъдете победители, по-победители в името на нашия Господ Исус Христос. Нека благословени. Нека Бог да благослови и нека все така да служим на нашия Господ Исус Христос.
всеку сега. И Божия така да бъде валина върху всяко едно семейство, върху всички брати и сестри. Amen.
Амен. В името на Исус Христос. Амин. Нека Бог да ни благославя. Може ли силно и мощно да даме славата на царя? Може ли по-силно, по-силно? Днес е ден 6 от това шестие, което правим. И не знам колко от нас мислим, че числото 6 е числото на Сатана. Но числото 6 в Библията е число на работа. И знаете ли, че всяка една крачка, която обходихме, всеки един пот, който се излял от вашето тяло, Бог ще възплати и ще го превърне в победа. Амен. Днес е ден, в който обходих на ново квартал факултета, ден на работа, и Бог няма да стане длъжник от нашето ходене, което обиколихме квартала. И един ден, аз вярвам, и вече денят е дошъл, аз го виждам, не знам за вас, аз виждам квартал факултета за Йешуа! Алелуя! И когато Господа ще царува в нашия квартал, нека Бог да ни благославя. Утре ден 7. Числото 7 е много символично число в Библията. Затова нека предадем нататък. Утре отново в 8 тук. Може ли да предадем на останалите отзад? Утре в 8 отново тук. Изборихте ли се, хора? Нека бъде слава на Господа! Алелуя! Бог е велик и милостта му трае до века. Амин. И цялата слава даваме на Неговото име. Евангелизацията ще се проведе на 20 от 7 часа в училището. И всички ще бъдем там и знаем, че Бог ще направи нещо ново. Амин. Не знам за вас, но аз го усещам. Аз виждам, че Бог раздейства нови неща в квартала ти. И този нов огън трябва да бъде траен в нашия квартал. Трябва да го хванем и винаги да бъдем с Господа. Амин! Амин! Алелуя! Нека Бог да ни благославя! Нека се молим с една благодарствена молитва. Нека всички ръце да бъдат издигнати нагоре и да благодарим на Господа. Боже, ние ти благодарим, Татко. И отдаваме цялата слава на името ти. Благодарим ти за ден първи. Благодарим ти за ден втори. Благодарим ти за ден трети. Благодарим ти за ден четвърти. Благодарим ти за ден пети. Благодарим ти за днес, ден шести. И знаем, че след утрешния ден, утрешния ден ще бъде съвършен. Утрешния ден ще бъде ден, в който всяка една стена ще падне. Всеки един ден ще изчезне. Всяка една тъмна сила ще си тръгне от квартал факултета. Защото описано е, че тогава ти, когато си откъм нас, никой и нищо не може да бъде против нас. Алелуя! Затова днес си отдаваме славата. Отдайте слава! И казваме, алелуя! И ти си цар. Алелуя! Велик си, Тато. Цялата слава принадлежи на тебе. Нека Твоят мир да бъде върху нас. Амин. Нека Твоят мир да бъде в нашите деца, в нашите семейства. Амин. И там, където стъпваме, да допринасяме мира ти, Господи. Цялата слава даваме на Тебе. И всичко, що диша, днес хвали името ти, Тато. Ти заслужаваш цялата слава. Алелуя! Алелуя! Велик си, Тато. О, слава, слава, слава! Бъдете благословени в Божието име. Нека се разпуснем с Божият мир и нека се поздравим в Господното име. Бъдете благословени! Бъдете благословени!
Да дойдете на това шествие, преживяването е голямо. Искам да ви кажа, че Господ прави чудеса. Ние вярваме в Него, вярваме в Неговите чудеса. Така че елате, елате да бъдем съпричастни на това Божие дело, което се прави в квартал Факултета. Благославям всички мои брати сестри и нека Божията ръка да бъде върху вас. В името на Исус казваме амин. Да се разчупи всяко едно проклятие, братя. Елате, Бог ви обича. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Амин. Кажи нещо, бе, брат. Бъдете благословени. Амин, амин. Бъдете благословени. Амин. Бог застава и казва, аз съм Рафа.